Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в светът на Влеслав! Добре дошли в нашия канал! Започвам с новината за целият свят, че в Австралия най-после вчера е завалял дъжд и е успял да помогне на всички пожарникари и на всички борещи се герои с това страшно нещо. Видях снимки от сателит, които буквално целият континент е като въглен и това е много страшно. Всички бяха написали, че адът е Австралия. И много, много се радвам, защото се показа, че хората, когато се обединят в вярата си и чудесата се случват, после. Интересното е, че вчера постоянно ми попадаха някакви такива заглавия с български ритуали и обичаи, които се правят за водици, наричания на желания и така нататък. И аз само ги подминавах, докато в един момент с нощи, когато така доста дълго време се въртях в леглото и осъзнах, че всъщност днеска е Йорданов ден и е Богоявление, затова на всички честит Йорданов ден. И това с дъжда просто в такъв момент, което означава, че наистина има някаква сила, която е много по-голяма от нас и сила, която винаги ще бъде с нас, но тогава, когато заслужаваме и когато сме обединени, може би, и когато има нещо по-голямо от парите и собствената изгода и нужда. Вчера нещо постоянно ми излизаха статиите за Австралия и как хората, нали, всички са притеснени в целия свят и на една от българските статии просто видях някакъв такъв коментар. Абе, да завали дъжд в Перник, пък те в Австралия да се оправят. Какво ни интересува? И си викам, Боже, ей, затова просто с право ни заличаваш от лицето на земята, защото ей, такива хора просто не заслужават да съществуват. Мисъл, това е нали, малкото, нишето, гнилото и не е редно да съществува. И, как се казва, природата започва да ни го връща по един много жесток начин, но ние си го заслужаваме. Не може да гори от другата страна света цял континент, от който са изгоряли 5 милиона животни, И флората и фауната е изчезнала, което пък помага ние да съществуваме и има едно нещо наречено хранителна верига. И когато в тази хранителна верига, който е учил, мисля, че това нещо се учи в четвърти или пети клас, който е учил до четвърти или пети клас, знае, че тази хранителна верига, когато се прекъсне или някъде се скъса и започва да умира всичко по веригата. А след като са умряли 5 милиона животни, не знам колко хиляди или милиони видове от тях може да загубим в цялото това катастрофално събитие. И как това нещо ще се отрази на цялата планета Земя. Как може някой да си мисли за неговия задник в този момент и да се изказва по толкова гнусен начин? Използвам не на празно тези думи, защото това е ужасно наистина. В смисъл, заслужаваме си го в много голям аспект. И така, мили мой, но очевидно има Бог, има сили, има ангели. И дай Боже да е валяло достатъчно дъжд, за да се случат нещата по най-добрия начин и да се спаси каквото може да се спаси, защото в този момент в един от най-скъпите континенти в света вече много малко значение имат парите, така да кажем. Когато един вид пред лицето на природата, пред стихиите, нищо няма значение, освен очевидно обединението на хората и вярата.
Днес съм подготвила, искам така за празника да изтегля три карти с някакво послание, каквото трябва да дойде към нас. И между другото, сега сутринта, като си направих кафе, и просто взех една случайна чаша и вижте коя чаша съм взела. Тази май не съм ви я показвала. Любовната чаша, или пък съм ви я показвала много давно, но въпросът е, че точно днес взех. Така че се надявам да има много любов в живота на всеки и много-много, вижте, амурчета, ангели и всичко най-така прекрасно. Един хубав празник, така, който да предизвика най-добрите сили да дойдат при нас и да осветят пътя ни. Сега ще видя за какво става въпрос и в посланието, което ви трябва да дойде към нас в днешния ден. Питам като въпрос, какво е посланието, което ми се изпраща днес на Богоявление за всички нас. И да дойде това, което ние имаме да чуем и да видим и да усетим или да осъзнаем. Какво е това послание, което идва към нас на Богоявление? Не съм правила такъв тип един послание за някакъв празник. Мили мой, който е гледал седмичната прогноза, днес енергията на Four of Swords тя се потвърди. Както знаете, енергията не може да бъде излъгана и тя никога не ни лъже. Four of Swords е енергията. Аз имам нужда от време и вземам своето време, за да преосмисля моята виталност, моите сили. Днес определено, както бях казала в седмичната прогноза, има нужда да се преструктурират мислите на хората, така да го кажа. Както ви дадох пример преди малко за егоизма, за тесноградието, за гнилото в човека. Това, между другото, много ми допада като дума. Гнилото в човека. Ние трябва да намерим начин да лекуваме това, което не е здраво в нас или да даваме пример на хората, които под някаква форма са така, за да може по някакъв начин да въздействаме на това нещо. И Four of Swords е енергията, когато човек наистина трябва да помисли и да осъзнае на едно по-дълбоко ниво стойностите в живота и кое е сила и кое е слабост и как иска да живее изобщо. Това не е просто да легнеш и да се наспиш днеска енергията на почивката, енергията на това да намериш време да се погрижиш и да преосмислиш и да репланираш и да осъзнаеш. Бих казала, че това е дълбокият размисъл, който всеки от нас трябва да направи, за да не живее живота си като някакво зомби и като някакъв такъв сляп индивид, който живее безмислено, защото само за себе си го прави. Така че това е послание, първото послание е да преосмислим нещата. След това имаме аз се грижа за детайлите и оставам в контрол. Интересното е, че и двете карти са за грижа. Грижа. И тая грижа, аз мисля, че като апел да се грижим един за друг, да се грижим за себе си, да се грижим за планетата, да се грижим без да мислим само за себе си. И Page of Swords ни говори за това, че доста често Page of Swords казва много неща, но не прави действие. Особено когато е в обърната позиция. Така че това е апел към нас да правим повече действия. Да мислим и да правим повече действия. Не просто да говорим и да бездействаме. Наистина посланието мисля, че е точно такова в днешния ден и като цяло.
И това Пейчев всъщност ни казва да го правим с истината. Тоест, търси се истината, търси се рационалното, търси се това, което ще ни отведе напред. Имаме пеперуди по тези карти, това са ни кристалните карти. Имаме пеперуди и това момче държи отзад едно перо. Перото е мъдростта, перото е това, с което един вид хората са писали историята, писали са това, което да ни служи в наши дни, в миналото. И ние не трябва да забравяме историята. Историята е път за трансформация. Историята е път за това ние да може да не допускаме същите грешки от миналото си. И трябва да. Контрола за мен тук е. Аз се грижа за детайлите и оставам в контрол. Детайлите са да знаем историята и да мъдро да постъпваме, за да може да се трансформираме, както пеперудите винаги са трансформация, защото те се превръщат от гъсеници в съответно пеперуди. И това е един дълъг процес на трансформация. Не мога да си спомня точно колко процес, нали, колко бяха фазите за една пеперуда, но бяха, мисля, че поне 3-4, за да се превърне наистина в пеперуда. Ларва, гъсеница, нещо имаше, пашку, пеперуда, общо не много фази бяха, 3 или 4. Така че въпросът е ние да се трансформираме, но да се потрансформираме чрез знание, чрез мъдрост в правилната посока и чрез ясна мисъл. И най-хубавото е, че между тези две послания седи слънцето, седи светлината и е щастието, оптимизма, любовта и всичко, от което ние се нуждаем, за да бъдем добре. Всичко, за което ние трябва да сме благодарни и първо да сме благодарни и тогава ще дойде това слънце в живота ни. Първо да сме мъдри и тогава ще дойде това слънце в живота ни. И да не бъдем като някакви примитивни маймуни да мислим само за себе си, а да мислим за общото цяло и тогава ще бъде това слънце в живота ни и това щастие. Така че посланието идва за да ни напомни, че ние първо се нуждаем от това да преосмислим, после се нуждаем да вземем контрол над ситуациите и тогава ще дойде времето, когато ще получим това, което имаме нужда да получим, но чрез благодарността и чрез усилията, които ще положим, а не чрез празните приказки. Това е посланието за днешния ден за Богоявление. Така че бих казала, че е доста силно и доста отрезвяващо, защото, между другото, виждате ли цветовете, че между това слънце, т.е. от двете страни на слънцето, седят карти, които са в синята, лилавата гама, бялата гама на леда. И между леда има огън, има слънце. За да разтопим всичките ледове, които са в нас, които са около нас, ние трябва да свършим доста работа. За да може да се случи баланса между вода и огън, между студеното и топлото и да получим това, от което имаме нужда. И тук отново на самата карта Слънцето е много красива, има изключително много цветя. И присъстват, вижте, цветовете пак в синьо-лилавата гама, но вече са цветовете и в жълто-оранжевата, което е синхрона. И ще изтегля още една последна карта, защото ми хареса какви послания идват към нас. Още една карта за посланието на Богоявление, което ние трябва да видим, трябва да чуем какво ни изпраща енергията. Още една карта. Паднаха още две. Добре. Севана в капс имаме. Аз вярвам в
Аз вярвам в себе си и виждам истината. Това е енергията, когато човек има много мисли, много възможности и трудно може да определи правилната посока, но посланието е всеки един от нас да вярва в себе си, в собствената си истина, в собствената си сила и тогава ще ми се разкрие яснотата в живота. А тази сила и това просветление и тази истина идват след когато човек поработи върху себе си и поразсъждава малко върху правилните стойности в живота. Другата карта, която ни излиза е Херфант. Вижте, аз съм готов да се уча с... Аз съм готов да обичам и да се уча. Както казах, за учението говорихме до сега. Херфант е мъдростта. Мъдростта, за която до момента с първите три карти говорихме, която аз интерпретирах като посланието, което идва към нас, към енергията, към тази дълбока мъдрост, която е от предците ни, особено от историята ни, и сега вече в прав текст ни го казват. Херфант е мъдростта, херфант е любовта, херфант е това, което ние сме готови да научим чрез действията на любов. Така че, миле мой, абсолютно категорично това е посланието. Много се радвам, че се потвърди, защото в много случаите аз следвам интуицията си и не винаги съм на 100% убедена, че откривам цялото послание, но много се радвам, когато имам потвърждение така на 100% от енергията, че съм на прав път и това ме кара да се чувствам много така щастлива и спокойна, че силата, която ме води, наистина ме води към правилните послания, съответно и вас, защото това е обща работа и нещо, което да помага на всички. Херфант, аз съм готов да обичам и да се уча. Мъдрост. Това е нашето послание на Богоявление. Бъдете мъдри, търсете мъдростта, търсете ключа към истината. Виждате ли, тук вече имаме книга. Ако в Page of Swords имахме перо, с което е написана книгата, тук вече имаме книгата, която е написана. Мъдростта, която трябва да извлечем, за да може да дойде слънцето и светлината в живота ни. Пожелавам го на всички. Това е един непрестанен процес. То не е само за днес, ами то е за всеки ден. Да се обичам, да се учи чрез любов и да се приемат някои тежки уроци, които да ни отрезвяват, както събитията в Австралия, да ни отрезвяват за това, че контролът, който имаме в момента над всичките материални неща, е абсолютно излишен, абсолютно безмислен, когато се изправим пред възмездието, така да кажем, под формата на това, което природата може да ни поднесе като наказание, така че трябва да се учим от грешките си и да не ги повтаряме. Благодаря ви много, мили мои, желая ви прекрасни празници, ако си имате именици, да се ви живи, здрави, бъдете щастливи, пийте от любовната чаша и ще се видим много скоро в някой нов ридинг. До скоро, blessed love!